Здравей, България! Темата, която възмути мнозина, изкара и на мълчалив протест близки приятели на убития Иван Владимиров. Множество сигнали, не знаем точно колко на брой от него, срещу вече задържания за убийството му. Бивш катаджия, напуснал системата преди години, на 52 години Румен Тонев е задържан за изстрела. Очаквано убийство, очаквано и от жертвата Иван Владимиров, който в телевизионно интервю каза, че най-вероятно може и да е следващия. И разбира се, големия въпрос, защо българската полиция може да реагира много бързо и категорично в случаи на протести, например. Понякога да реагира и зад колоните на Министерски съвет, а пък я няма там в този блок при положение, че има толкова подадени сигнали и очевидно напрежение, което е тлеело. Защо българската полиция може да се яви за 10 минути на място, където журналист се интересува от подписка за референдум, пък я няма в блока на Черковна? Ред въпрос. Може ли полицията да ни предпази да осуети престъпления, когато има заплаха, ясен индикатор и заплаха за живота и здравето ни? Емануил Йорданов, бивш министър на вътрешните работи. Христина Зарева, активист, организация срещу домашното насилие Safe Her, един от организаторите на вчерашния протест. Веселин Димов, приятел на Иван Владимиров, и Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Добро утро и добре дошли. Ако искате да започнем с дамата, този случай е пореден. За какво ви говори той? Какво искате в случая да се направи? Добро за да не се повтаря това. Първо, съболезнования на близките на убития Иван. Съжалявам много за тази смърт, тъй като тя може да бъде предотвратена. Както много от случаите, с които ние се занимаваме в нашата група, ние постоянно борим жертвите. Значи, когато ние изпращаме сигнали до всички институции, никой не ни обръща внимание. Вече шум се вдига, когато има убита жена, и тогава се почват едни разисквания и интерес към близките на жертвата, как е убита, колко е била пребивана точно и така. Как си го обяснявате? Това какво е лична вина на конкретни хора, които работят в институциите ли? Липса на контрол върху тяхната работа ли? Невъзможност да реагират на всеки сигнал и на всяка опасност ли? Обяснявам си го с неефективната работа на институциите. Ние тук в нашето общество, и снощи това си обсъждахме на бдението, се чувстваме като ни заложници на една група политици и институции, които живеят в паралелна реалност. Те очевидно си живеят много добре в нашата държава. Не се чувстват така притеснени и стресирани като нас гражданите, и ние тук просто сме заложници, изборани или да избягаме, или да очакваме подобен изход за край на живота си. Можеше ли Иван да е жив? Да, всъщност той вървеше към това да бъде страни от този вход. Аз го познавам от 15 години и много пъти съм влизал в този ход. И за всеки нормален човек индикациите за проблем в този ход са винаги били на лице. На първи етаж мирише от апартамента на този човек. Винаги е разхвърлено, винаги е мръсно. Този конфликт е бил хроничен много дълги години. Иван работеше по посока на това да си направи къща, и тази къща беше почти готова. На 95% готова. Тоест идеята му беше наистина той да заживее така, както иска, сред двор, сред. И изключително тъжно, защото това е покосен един човек, в изключително ценен човек, изключително светъл човек в разцвета на силите си. Ходили ли сте там точно, описвате жилището? Бяхме много близки приятели. Колко сте близки, да? Бяхме заедно на изток, пътувахме в Виетнам, в Тайланд. Много сме близки. Мисля, днеска трябваше да букваме, да направим курсове в топлоцентрала, които той водеше. Днеска трябваше да направим програмата за следващите месеци. Понеже негова близка по-рано в предаването разказа как е влизала едва ли не на пръсти в дома му, как той непрекъснато е предупреждавал да няма шум, да не се смее високо. Не мисли стола. Да, последните години празнувахме и рождения му ден там. Празнувахме го или в топлоцентрала, или в някакво заведение, точно заради страха от този човек. Какво знаете за него? Аз лично не съм го виждал. Видях снощи във Фейсбук някаква снимка, но някакси съм помирисвал. Някакси присъствието е в хода, и страха в хората в този вход е бил на лице дълги години. И съм убеден, че такъв проблем съществува в много входове в София.
Точно така. И че нещо трябва да бъде направено, защото в България се счита проявата за агресия, особено в такава входова етажна собственост ситуация, за нещо нормално. Той си е такъв. Не, не може да е такъв. Законно притежава на било човек това оръжие. Да проявява агресия, вербална, емоционална, физическа, всякаква, в среда на общо живеене. Няма. Аз извинявам, но дори Иван да се беше изнесъл от този вход, този съсед може да убие някой друг. Това решава ли проблема? Смисъл, ние така ли ще си решаваме проблемите? Ще емигрираме и ще си изнасяме някъде. Дайте преди да дадем думата на експертите. Господин Димов, вашите въпроси. Какво много искате да попитате? Полицията, държавата, министъра на вътрешните работи или който там... Аз съм убеден, че те не го правят нарочно. Просто нямат система в работата, ясна изградена система, може би и контрол, с който да се работи с такива случаи. Може би трябва да се попита как се работи в другите страни. Да се отиде на обучение там или да се доведат хора от там тук, които стъпка по стъпка да обяснят как се работи с случаи на насилие в обществено пространство. Да, господин Иванов и господин Йорданов, какво виждате вие в този случай? Не е изолиран, факт е. Само допреди няколко месеца говорихме за случая на женския пазар, например. Също с въоръжен човек, също с предупреждение, че ще се случи убийство. Какво, кой отсъства тук? Много хора отсъстват. Не е само един. Вие сте забелязали, работейки, че когато възникне някой проблем, свързан с МВР, обикновено се търси министър. Вината никога не е персонализирана, никога не е поимена. А трябва да бъде. Разбира се. И в такива случаи много често съм си мислил, че когато има тежък проблем, първият човек, който трябва да излезе да говори в медиите, е непосредственият ръководител на служителите, които би следвало да отговарят за тези. Шефа на столичната полиция ли ви отсъства? Ние не знаем... Началника на съответното районно и директора на СДВР. В кое районно, колко сигнали, дали са били разпределени на някого? Мисля, че там е пето районно. Иначе сигналите би следвало да се установи до кого са били насочени. Кой е работил по тях, въобще работил ли е нещо, за да може да се изчисти проблема, да се види къде се къса нишката. А как реал? Се преценява по кои сигнали да се работи и по кои сигнали да не се работи? По всички сигнали се работи. По всички сигнали се работи. Да. А количеството има ли значение? Защо ви питам така? МВР и прокуратурата не говорят за сигнали от страна на Иван Владимиров и неговите съкооператори. Говорят обаче за 12 сигнала от страна на обвиняемия. Вие, ако сте кварталния полицай там на Черковна и получите 12 сигнала от един и същи човек, това ще ви направи ли впечатление? Трябва ли да се провери? Освен да се, не знам какво значи да се работи по сигнала, трябва ли да се отиде в този вход, да се види каква е атмосферата там, да разговарят с хората, с съседите, да стане ясно има ли хора с оръжие, има ли хора, които са нестабилни психически, да се предусети, ако има опасност от наближаваща трагедия. А за мен въпросът стои не само до това има ли хора с оръжие, а защо тези хора имат оръжие. Защото убиеца в случая за мен няма никакво основание да притежава оръжие. Защото? Защото няма необходимост от него. За да притежаваш огнестрелно оръжие, закона изисква да има някаква причина ти да го притежаваш. Това да си бивш служител на МВР не е достатъчно основание да притежаваш такова. Определено не. Има ли такава система или само по филмите сме я гледали? За превенция говоря. Отиваш на място и питаш, абе, тук кого са пребили пред всички? Значи, кой е вадил пистолет? Система съществува, тя работи. Няколко момента. Първо, инструкцията за заявителските материали, това, което регламентира какво се случва с сигналите, е безнадежно устаряла. Тя е променена последния път 2016 година, струва ми се. Какво не е наред? Целият механизъм, по който се обработват сигналите. Там има регистриране, заявителски материали, рек номера. Там е една сложна ситуация. Тя само осложнява дейността на полицейските служители. Защо? Ако в момента има 10 сигнала от Иван и майка му и 12 от задържания за убийството, за всеки един от тях няма ли подписи и заключение? Така, следващия момент е начина, по който се отработват сигналите. Полицейските служители имат правото да отправят полицейски предупреждения, писмени.
това би трябвало да е документирано. Един такъв случай за един район инспектор, респективно до началника на районното, той трябва да бъде под непрекъснат контрол, защото е ясно, че има проблем. Това не е някакъв латентен случай, който да не се знае какво се случва. Явно някъде се скъсва връзката, но има един такъв проблем. При всяка една реформа в МВР намаляват униформените полицаи на улицата. Това е закон Божий. И в момента на територията на почти всички районни полицейски управления има недостиг на униформени служители. Това ще го забележите много лесно. Вървете по улицата. Да, това е другия проблем. Един районен инспектор трябва да попълва и да контролира всеки ден около 15 до 20 документа. Той сам ли се избира на кои сигнали да отиде и да работи по тях? Те му се разпределят, когато инцидентът е в рамките на неговия район. Колкото са толкова, трябва да ги покрие и обработи всички. Трябва да ги отработи. Показвате, че нямат те физическата възможност, не са достатъчно огромна хора, за да го правят. Огромна бумащина е затрупала униформената полиция. Ако отидете в кабинета на един началник на районно полицейско управление, заместник началник по криминална или по териториална, все едно отивате в хранилище за архиви. Там е хартии. Постоянно трябва да се попълват справки спешни до 10 минути, до след обяд. И каквото попълване на бумащина няма време да излезе от управлението и да отиде в блока на Черковна. Няма време да си управлява хората. Как е в Германия, примерно? Ами тези неща, полицая си върши работата. А не върши работа на администрацията, която е над него. Например, в районното управление няма човешки ресурси, звено човешки ресурси. Всички документи се движат от началника на криминална полиция, който трябва, освен всичко останало, да движи и огромната администрация. Тоест сега, ако някой тук каже, че е застрашен, живота му е заплашен от конкретно лице, това ще остане в архива, на телевизията само. Няма да остане в архива. Ами, така е станало с предупреждението на Иван. Не са реагирали. Придей си Сашо преди няколко месеца е описал случката. Те не може да не реагирали. Той разказва цялата предистория. Разказва за пребит съсед там. Разказва за други съседи, които той е заплашвал с оръжието си. Тук вече... Споделя собствените си страхове, че може да е след. Тоест, те получават готова история в полицията, която могат ли да се сезират? Проблемът се натрупал с времето и той е комплексен. Най-вероятно, полицейските служители не са достатъчно добре подготвени в случая да осъществяват дори медиация. Но едно полицейско предупреждение писменно си е сериозен документ. Гражданин е длъжен да го изпълни. Ако не го изпълните, подлежите на санкция. Тоест, трябва да се види тук дали има такава медиация, дали има протокол полицейски и по тия сигнали дали реално е работено или са неглижирани. Не, със сигурност е работено. Инструкцията ги изисква тази реакция. Ама какво значи работено? Не е задължително да отидеш на място, да позвъниш и да говориш с... Задължително е. Трябва да се отчете сигнала. Но вече оттам нататък какво се е случило? Да, затова ни липсва шефа на Петър, полицейско управление, защото въпросите са конкретни и са към него. Ами, канили сме представители на МВР, отказали се да говорят на този етап, може би си правят съответните проверки. За оръжието искам да попитам господин Йорданов, вие казахте, не е имало никаква необходимост той изобщо да има оръжие. Моя въпрос е за контрола върху хората, които вече имат оръжие. Някой интересува ли се този човек, аз не знам те през колко време, подновяват ли се тези разрешителни? Мисля, че през 3 години. През 3 години. През тия 3 години някой интересува ли се какво се случва с този човек? Дали не е развил, знам ли, някакво психическо заболяване? Дали не е част от някакъв конфликт дългогодишен на място, където живее? Някакво такъв тип проследяване прави ли се или не? Ами, ние сме говорили по тези въпроси преди, при подобни случаи. Когато говорим за психологическо или психиатрично състояние на даден човек, тук въпросите не са от компетентност на МВР. А на служба КОС? Не на служба КОС, а на Министерство на здравеопазването. Аха, вие говорите за психическия му статус. Но сам казахте, че ако нямаш необходимост, не би следвало да получиш разрешение за такова оръжие. Разбира се, включително когато се подновяват разрешенията, също може да се прецени. Това реално, има ли тук контрол или е формален? Вижте, на базата на получените сигнали напълно възможно е било началника на районното да отнеме разрешението, като отпаднали основания за това. Тоест, той има възможност да си засече информацията и да види, че сигналите идват от човек, който е с оръжие. Добре, какво друго да се промени, за да не се съберем след 3 месеца отново по следващия случай?
трябва да се направи истинска реформа в МВР. Това звучи общо. Знам, че добре, е правилно, но... Повече полицаи на улицата, униформени районни инспектори, трябва да се увеличи много състава на териториална полиция. Колко? Трябва да се направи зависимост от населението. Много ли е, понеже винаги казват, че сме били рекордьори на глава от населението по издръжка на служители в МВР. 60 хиляди, не знам дали са все още или това се намали. 47. Това продължава ли да е все така много и в полза на администрация, а не на... Администрацията на МВР е около 40%. Колко е обичайното в държави, които... 8%. 8% администрация, тук 40%. Да, говоря, администрация, казвам, хора, които не са заети непосредствено с полицейска дейност. Ама не знам и за това, и затова, когато кажем много полицаи, ние всъщност включваме към полицаи и огромното количество администрация. Обаче, знаете ли какво се сещам? Съвсем пресен случай, когато близки на един убит мъж трябваше да подпишат такива предупреждения или предупредителни протоколи, че няма да протестират, защото близките на убиеца, помниш ли, Вики, този случай? Близките на убиеца се чувствали притеснени от техните протести. Тоест, в някои случаи полицията може да реагира, в други случаи сигналите чекмеджето. Тук пак е въпросът до професионализма на полицая. Слушате този разговор и сигурно възникват въпроси или пък още изводи. Трябва да говорят хората, които издържат с данъците си, и МВР, и изобщо държат. Трябва да служи на нас, а не ние. В различни държави, защото нашето усещане е, че има безкрайно много полиция. Както и вие го казахте, по протестите виждаме едни огромни... Аз живея в центъра на София. Дори не ми разрешаваха да се прибирам вкъщи и трябваше да си показвам личната карта. Беше окупиран абсолютно целият булевард Дондуков от жива сила, полицаи. Много странно, защото тази администрация не се е пренасочи на терен, например. Това толкова ли е трудно? Защото след реформата Вучков в администрацията влязаха хора, които не могат да са полицаи. Има, отрязаха всъщност ето това, което гражданите много разумно се досещат, че в когато трябва администрацията, трябва да слезе на улицата, но в момента администрацията е... Полиция има да пази властта от протести. С извинение, задника на власт имащите винаги е много добре охраняван, освен охранен. Обаче за останалите полицията отсъства. Вашите наистина въпроси и изисквания като гражданин, какво трябва да се промени? Ето тук сме конкретни. Шефа на Пето РПУ гледа ли, ще каже ли какво се е случило на негов терен? Не само министъра. Ами поканете го, в смисъл направете тая крачка и вие да поканите този човек, който е по-запознат със случая, и да се видят конкретните стъпки. Значи реформа в МВР е много общо. Реформа трябва да има и във всяка една система в България, но откъде да се почне? Какви са стъпките, за които реално да заработят? Това, което казвате за 40% срещу 8, е наистина чудовищно. Това е. Значи системата ви просто е с вързани ръце, тя не работи. Дали тези хора имат обучение по психология, защото те като отидат на някакъв конфликт, нямат. Те трябва да имат, защото те трябва да могат да преценят от 2-3 срещи с тия хора, всъщност кой е лудия, кой набедява и кой наистина има нужда от помощ. И нещо, което е принципно просто на тези срещи, които се събира, тук се е събрал целият блок и той е проявил активност, т.е. агресия пред всички. И хората ги е страх да се обадят в МВР, защото той е бивш служител на МВР. Това е. Значи проблем е и в хората, проблем е и в този човек. Трябва да има нулева търпимост към агресия в обществото. Как просто да стане? Това е. Искам да напомня случая с Орлин Гигов, който също е бивш кадър на МВР, който преби украинската гражданка. Бяча на жени, тя не е една. Да. Те се оказаха няколко абсолютно, случая. Абсолютно, да. Излязаха с имената си две жени, които са били пребивани с средна телесна повреда. Забележете, това е много сериозно. И в хода на делото, което се отлага, той не е наказан по никакъв начин през това време. Той отново продължава да пребива следващи жени вече почти до смърт. И това не е един случай. Това са, нали, които виждаме по медиите. Това са много такива случаи. Господин Йорданов. Според мен пропускаме нещо в този разговор. То за мен е правосъзнанието на хората в България. Ние не се интересуваме от това имаме ли закони и какви закони имаме. Защото когато говорим за етажна собственост, има общо събрание на етажната собственост, което има определени права. Когато става въпрос за замърсяване,
за складиране на отпадъци. Има други държавни органи, които носят отговорност. Стъпват господин Йорданов в този вход. Той е вадил пистолет и пред други хора знае ли се, че е въоръжен? Според мен, ако хората са търсили правата си по начина определен в закона, с всички възможности, тогава това би могло да подейства на този човек. Тук кокошката или яйцето, дали пък ако полицията беше реагирала, това нямаше да мотивира да си търсиш правата, пък ако не реагира, си кажеш ми, ще си мълча, защото ще ме пребие, както... Говоря за извън полицията. Всеки човек може сам да защити себе си. Ние трябва да живеем с самочувствието на граждани. За съжаление, този оптимистичен подход уби Иван Мирнапрахъм. Да, вие знаете ли той да е търсил по някакъв начин защита на правата си извън подавани молби до МВР? То други няма. Как да ги потърси? Има съд. Какво друго може? Има съд, има прокуратура. Значи, за по-леките престъпления, преследването е по тъжба на пострадалия. Тоест сигналите, ето един конкретен съвет, да бъдат не само до полицията, но и до прокуратурата. Ами, всяко едно нещо трябва да отиде по компетентност, защото не може да търсиш прокуратурата за нещо, което не е нейна работа. Ако в сигнала има данни за извършено престъпление, т.е. тук има заплаха за убийство, за телесна повреда, този сигнал със сигурност е стигнал до прокуратурата. Полицая не може да си го държи при него. Сигурно за един сигнал стигнал до прокуратурата. Чухме вчера от прокуратурата и то е от страна на обвиняемия в момента, че Иван Владимиров е организирал трима души, за да му откраднат старите кашони, които е складирал, за да предава на вторични суровини. Аз чух само за такъв сигнал стигнал до прокуратурата. Отговорно заявиха, че няма сигнали към убиеца де-факто. Тук въпросът е явно са към началника на Пето район, но там няма нищо тайно, така че той със сигурност всички тези сигнали и преписките са явни. Извинявам се, но има ли някакъв шанс да има санкции към отговорните лица? Защото аз лично не съм чула някой след това да поеме отговорност, да има уволнение, наказания и така нататък. Има, ако се образува съответната проверка, има много пъти наказвани служители, дори уволнявани за несправяне с работа. Ако някой обаче ми каже, и тук вие според мен, Христина, знаете повече от мен, по случаите примерно на убити или пребити жени от мъже, които са включително с ограничителна заповед. Случая с Елена Василева си спомняхме тая сутрин, която беше убита в квартал лагера в заведение. Той имаше ограничителна заповед. Ден преди да я убие, тя беше подала поредната жалба в МВР, защото се беше усетила, че той цял ден я следи с колата си. Ако някой ми каже кой е наказан, например, по този случай... Аз съм чула за нито един наказан. За това става въпрос. Във Варна последния случай, когато пак в условия на ограничителна заповед беше убита съвсем наскоро една жена, в деня, в който Народно събрание не прие промените в закон за домашното насилие. Комисар, съжалявам, че не помня името, който е отговаря за район Варна, каза, че убитата не се е съобразила и е рискувала живота си. И тя си е виновна за това, че е убита. А има ограничителна заповед. Да, има ограничителна заповед. Така че аз лично не съм чула за такъв случай за понесена вина за всички тези неспазвания на служебните задължения, меко казано. Вие чували ли сте, господин Иванов? Аз съм чувал, но всяка конкретния случай не мога да го коментирам, защото не го познавам. По принцип, дали наистина системата работи за това да проверява доколко нейните служители си вършат работата? Системата работи по отношение на дисциплинарните практики много често, за да отстранява неудобни служители. Така че вместо да подобри качеството. И имаме сериозен проблем с тази подготовка на полицаите на терен. Това е истината. На финал обобщението в важното изречение, понеже много изговорихме, и да не изгубим важното в дългия разговор. Аз искам да кажа, че с нощи на бдението, което се организира буквално за 2-3 часа, изключително спонтанно и въпреки минусовите температури, доста хора дойдоха, обзети от огромен гняв, и мисля, че този гняв се нагнетява и назрява в обществото и ще има изблик по някакъв начин. Та хората си коментираха, че съветват близките си, децата си, които са в чужбина, да не се прибират, защото тук е невъзможно, остава за живот вече. Господин Йорданов.
Според мен важното е всички държавни органи да вършат съвестно и точно работата си, да изпълняват задълженията си, за да не стигаме до подобни случаи. Господин Иванов. Доверието в полицията. За съжаление, МВР дълги години работеше това доверие да се разпадне и връзката между граждани и полицейски органи. Господин Димов. Чувам това за доверие, чувам за съвестни хора, но според мен проблемът е в методологията, в системата. Как се работи с случаи на проявена агресия в публично пространство? Това е темата. За да не е абсолютно безсмислена тази смърт на толкова ценен човек, от един човек, който абсолютно се е загубил за живота и е нещастлив и прави 30 човека нещастливи в един вход, които се страхуват от него. И има много сигнали, има намазана врата многократно, има много хвърлени яйца в прозорците и на това не е реагирано. Последното изречение, което си разменихте с Иван, последния ви разговор. Планове. Да правиме съвместно група заедно, в която да работиме за това. В смисъл, той работеше в тая посока. Еволюцията на човека. Психологията на развитието. Искам само да добавя, че във всички тези случаи с убийства и с насилие имаме по два загубени живота. Защото когато не се е работило с насилника, ние го губим също като гражданин и губим и жертвата, съжаление. Благодаря ви на всички. Дано сме казали важното и дано да е било чуто. Благодаря. Благодарим.